Но ние гледаме тяхния общ габарит, общите им дълги и високи части. Ако предметите, които са сложени, в случая са 2 предмета, може да са 15 предмета, може да са 5 предмета, разбрахте? Трябва да гледаме там. Ако предметите, общите, са на широко разположени, отколкото на високо, както е в случая, разполагаме листа хоризонтално, ученици. Хоризонтално. Разбрахте? Това е хоризонтално разположен лист. Ако тия 2 предмета са ми по-високи, отколкото широки, разполагам листа вертикално. Това, знаете ли как го преценям? Не знаете. Аз за това слушайте. Не взимаме 1 метър и да ходим там на място да ги мерим, ами седим си на мястото работното и така нареченото визиране. Визиране. Т.е. измерване от разстояние. От тук. Не взимаме също някакви лазери тук да мерим, ами изпълваме ръката, ама не така се едно до утре вечер на мача да викаме на чехите, нали? Така. Не така. Изпъната ръка. Изпъната от тук от лапите. Какво правиш? Клипче ли? Баби Бокс как се рисува натюрморт. И след като се изправим ръката, ученици, но винаги право. Защото веднъж мерим ли така при изправена ръка. След това, ако се свиеме така, вече това разстояние между очите ни е по-различно и това не е вярно. Значи изпълваме върха на молива, да сочи върха на, примерно на каничката, там. А пък долу пръста ми да сочи най-ниската част на композицията, на цялото нещо. Разбирате? Искаме едното око. Върха на молива ми сега ми сочи горе каничката. Върха на каничка. А пък долния ми пръст сочи ръба на това там, на тая потия. Ето тук. Ето това разстояние съм взимал в момента. Гледате ли тук? Искам да гледате. Така. След това точно разстояние, не мърдам пръста и го налагам хоризонтално. Така, хоризонтално моля. Без да мърдам пръста. И си приценям. И на мене ми идва някъде 1 път и половина даже по-широко. Ето така, налагам си 1 път ми отива до върха на някъде на каничката и до тук ми идва 1 път. Намолива и след това имам още половино разстояние. Значи, по този начин аз си прецених, че ми е по-широко композицията, нали, всички тия предмети. Обаче, ученици, от моето място е така, но от другото място е там, може би не е така. От другото място е там, може би ще трябва да разположим листа вертикално. Това вие сами ще го прецените, като си седнете от работните места. Разбрахте ли как се визира? И така се разполагам по този начин листа. На мене тук ми е хоризонтално. Но не човек там, може би ще му е вертикално. След това следващата крачка. Имаме белия лист. Много грубо, обобщаващо. Като форма си нахвърлям нещата в листа и леко с молива без да натискам. И си намествам двете неща в листа, обаче хармонично. Да не ги забия долу в ляво или горе в дясно. Ами да е в центъра на листа относително. Леко с молива и грубо като геометрични форми. Ето сега, какво имам? Имам една кутия, обаче се преценям някъде, тая част да ме е средата на листа, нали, на каничката. Ето ми средата на листа, след така драсвам. Тук ме, да кажем, върха на каничката. Нас не интересуват ученици само 2 предмета. Няма да се хвърляте да рисувате поставката, самата стойка. Нас не интересуват 2 предмета. Нищо друго не ме интересува. Само там, където са стъпнали, разбира се, ако имаме някакви видими ръбове ги правим. Ето така. И сега, много грубо, ето така се прави и леко с молива формата на тия предмети. Така, тук имаме една кутия, която застъпва до средата някъде, ето тук, застъпва каничката
И ето. Ако аз сега съм доволен от разположението в листа, виждате колко бледо е и грубо. Продължавам да ги правя по-перфектно, Симона. Продължавам да ги правя по-перфектно. Ако нещо сега не съм доволен, например съм ги сгъчкал тук вдясно много, или пък са ми много мънички, оправям ги сега. Изтривам лесно с гумичка. Но ето така направили вече аз не мога да ги местя. Трудно ще. И сега, ако съм доволен от това, продължавам вече по-перфектната форма да правя. Аз съм доволен. Ето тук това е чучурче. Ето тук вече поставяме дръжката. И така нататък. Значи, когато рисуваме кутия, спомните ли си, сега си виждам горе над капака и го виждам, защото съм висок. Не знам от вашите позиции, вие ще го виждате ли? Ако го виждате, добре, ако не, значи линията ви на хоризонта ще бъде отдолу. Нали приказвахме за перспектива преди няколко часа и правихме улиците, спомните ли си? Тук сега, на тая кутия, трябва да покажем същото. Ето е ръб. Линията ми на хоризонта на мен е тук някъде на рисунката. Ето тук някъде. Не виждам отвора на каната. И ще имам елипса обратно. Значи, тая ми линия на кутията, някъде в хоризонта тук трябва да иде в една точка. Тая линия също. Тук обратно. Само че ще е извън листа, нали? Това. И тогава, ето ръб ще ми изглежда най-голям, ето ръб ще ми изглежда по-малък. Ето така, това трябва да го покажем. По-малък ли е? Това по-голям. Следващия, ако е още по-назад, още по-малък ще изглежда. Трябва да го покажем това нещо. Ето, показахме ли го? По-малко ли? Така, след това, разбира се, правим тук кутията, къде е капака и така нататък. И по-подробно това. Сега да ни говоря цял час и получаваме този час на края на часа. Само това. Никой нищо повече няма да прави по работа. Разбрахте ли? Айде, приятно рисуване.